Шеф, виж, при нас няма напрежение, тук няма така, да се ние, караме. Така, ние спокойно, обаче, обаче само... само при нас, нали, виждате какво става? Там напрежението си продължава, номинациите, нещата, самоотлъчки. Ще го питат само една седмица без тия неща, да видят как ще преобразят. Не знам. Да вижте, все по-тежко става. Все по-нервни и все по-големи каране. Ние не сме, не разбираме от тези. Ами, затова им направиха по едно масажче, да релакс малко, да ги отпуснат. Но как се стигна до масажчето и как жените разгромиха мъжете, ако искате първо едно видео да изгледаме. Да, да го коментираме след това. Така, най-после жените. Те на ритна маста. Най-после, да. Дичке, да, шеф. Обясни на всички, защо човекът от Костинброд е на върха на хранителната пирамида? Какво е хранителна пирамида? Това е... една пирамида от, от различни храни. Примерно, да речем, бобчета, луканки, суджилци, свински. Пред всеки отбор има по 4 клоша. Когато дам старт на предизвикателството с звънеца, можете да вземете продуктите под него. 3, 2, 1, готвим! Леко разтвори. Хайде, навъгна хидратите! Картофите има право да вземе само един. Другия получава йовка. Айде. Може на канадска да разрешите спор. Който бие на канадска... Гиче? Да. Какво си избра? Е, това чудо. Какво е това чудо? Лук. Как ще е лук, бе? Фенел се казва. Фенел. Леко, леко, леко. Гиче, пак си последна. Какво си избра? Ами някакви топчета, не знам какво е. Ще ти кажа само, че с японски происход. Е, ще го знам. С японски. С кои държави граничи Япония? Ние сега сме по история. Добре. Сега ще оценявам ястията ви едно срещу друго. Гиче, дори само от презентацията ти личи, че вече си по-иновативен и добър готвач от този, който влезе тук преди 2 месеца. Убила си го от готвене, бе, Гичка. Кво е това? Това е чипс от фенел. Това е пърхот от фенел. Дани, освен да кажа, че това е една от най-добрите чинии, сервирани в Hell's Kitchen, друго няма какво да завърша. Благодаря, шеф. Браво. Много красива презентация. Дани Спартакева. Имаш ли забележка? Не. И аз. И аз. Марко, това лъха на тежък соц. Шеф. Объркал си се жестоко. Нина срещу Иван. Добро ли? Не, шеф. Къде е петлето? Вътре във фриза, шеф. Това е най-голямата тъпотия, която си правил. Дъно. Това прилича на повърнато дете с летен вирус. Габриелке? Да. Извинявам се. За какво се извиняваш? Презентацията е отчаиваща. Допускам, че и аз се разрева като тебе в Купорок. А тия въглища откъде дойдоха? Това трябваше да е чипс. Ама. Трябваше да е чипс. Няма да дам точка на никой от двамата. От вас двамата зависи изхода. Свето? Да, шеф. Това е във шеф. Адмирации. Надни на себе си. Браво. Браво. Заболе каротири, ще ми го платиш. Обичам миди. И твоите са безупречно вкусни. Ти превърна мидите в спектакъл. Така че това е вашия спектакъл, тъй като точката идва при вас. Искаше да видиш финала ти. Не се видя нещо много важно. Кажи го сега. Накрая, когато обявиха победата за Светла, всички жени се хвърлиха да прегръщат Светла. Да и се радват, защото тя е спечелила за тях победата. Единствено Нина гледаше отстрани и чак накрая една крива така от немай къде, една леко смивчица,
сложи тема. То не е и усмивката, като малко беше, айде и тя, нали? Но нито посегна. Никаква, ама Гранд Детори гледаше с каква сапа, точно па светла ли, па спечели. Да. Може би, знаеш, като и искаше друг да спечели. Абе, тя може би усеща, че Света по един или друг начин е по някакъв начин любимка на шеф Виктор Ангелов. И това със сигурност ти я дразни. Тя каза, защото аз не съм... Тя може стигнала да е фаворитка. Тя не беше най-добра, няма значение кой спечели. А може и друго да е. Тя по някакъв начин е отритната от отбора, от всички. И тя дори да иска да я съм аз никога предизвепа това нещо. Ето тук отивай при хората. Зарадвай се за вашата победа, не за Светла. Те благодарят, че Светла им е донесла победата. Зарадвай се за отбора! Отстрани се ви. Но останалите прави ли впечатление? Гичето, въпреки че шефа и каза, че много е израснал, и това със сигурност. За хранителната пирамида. Да. Но хранителната пирамида... Ами бабчета, лекичка. Да, и какво си минякли топчета на мен? Това е пирамидата, бе. Сладка тя. Само не знам къде е лукарката и къде са бобчетата. След това ще продължим с коментара. Ще видим и момчетата. Момичетата релаксираха с хубав масаж. Но първо рекламата и след това. Добре. Су шефове мои. Да, шеф. Тук сме. Кафенце. Кафенце, кафенце. И така за Hell's Kitchen си говорим, който с нощи пак беше гитчен със сладките и неща. Какво си взе, какви продукти? Не знам, топчета, шеф, някакви топчета. Някакви топчета, да, дошли. Това е хранителна пирамида, аз знам за мои египетски. Просто е много готина. Не, това е шедьовър, тя е скетч. Да. А спержито да ми го направите както трябва. Спержито е сладка. Интересен среден род. Ема, тя е такъв натурален човек и е добър човек. Имаше. Ема, дали пак малко не се прави прекалено? Не мога да чак толкова. Може и да го играе малко, защото знае, че това е забавно. Да, знаеш, че интересно, знаеш, да, да. Може, може и така да е, но имаше похвали много за някои чини. Мен този двубой му беше интересен между Светлето и Филип. Защото очевидно и двете бяха хубави и вкусни. И това ето изхрупало. Абе, дали е изхрупало или не е изхрупало? Ти имаш някакви... Имам някакви леки подозрения. Ама аз мисля, че заради това трябва да го накажеш. Мисля, че преди да го питаш и гътнал пясък, той ли? Не, няма начин, колкото и добър готвач, да си вътре в мията, да разбереш дали има перличка и да нарежеш да... Сканира се всичко това нещо. А, сканирането може. Минава се на скенер. Тогава съм съгласна. Вече има кулинарен скенер, кухнински скенери ще се правят. Да, бе, кухнински скенери. Но им каза за Дани Спартак, шеф Ангелов, че това е една от най-добрите чинии, показвани в това. А пък за една друга каза, че абсолютно соц чиния. Това също. Не можах да мина това си не е толкова добре, да оценим на лист. Да. Живелите при соца. Аз ви предлагам сега да отидем при да видим как се стигна до номинацията на Марти Снощи. Това е много важно. Айде. Колко вкусни салатата? Кой прави тази салата, бе? Колко пъти ви питам едно и също? Ти, кой? Значи аз по тази тази пай. Солта с шепи или сипаш вътре? Не, малко сложих сигурно, но съм я разбъркала добре. Аз и да ти я разбъркам. Киче, да, това спокойствие, което лъха от тебе, имам чувство, че въобще не ти пука. И че дали поръчам една марка или пет, за тебе няма никакво значение. Ти си работиш с едно и също темпо. Говори ви за хъс, за скорост, за координация. Къде отиде? Аз не знам. Ма тя съм отлъчили се, бе. Какво направи това, момиче? Не знам, не знам. Гиче, аре, моля ти се, тръгвай, защото ще ни изгонат всичките. Тига, писна ми вече. Айде. Искам да си ходя. Няма си ходиш, тръгвай. Не. Нямаш право да си изоставаш отбора. Даше. Ей. Даше. Не се предавай. Няма. Ай, тия домата, Иван, ти ли ги прави? Даше. Тук има повече лук, отколкото домати. Погледни какво става. Това е шалот. Шалот, шалот, шалот. Омлетите на жените са по-хубави от мъжете. Интересно, истина, че Светлана тренираше за омлета. Суха тренировка направи ли си преди сервиза? Една. А ти направи ли си? Да. А, не, не съм. Личи си. Кой е сесиран, кой е бесиран? Тези двата са сесирани, прави един бесиран. Втората поръчка, бе, брат. Къде ми е соса за руцата? Соса, шеф. Иван, знаеш колко пъти руца имам? Три пъти, шеф. А то соса за колко е, знаеш? От този момент нататък, който сбърка и сквърча. Филипа, ява тук, бе. Иван, да. Как трябва да изпечем филето? Това какво е? Medium well. Изчезвай! Ти ли ги прави? Ами... Това е новите суфлета ли? Да. Извади ги.
Ето, заповядай. Ето ти чини, аз ще асистирам. Не, не стават. Пак не, не става. Ти не ставаш. Да. Айде. Приятно ти гледа на телевизия помещението. Това е вторите омлет. Окей. За какво ми го носиш? Двата омлета чух, че го давам и... Окей. А кой трябва да питаш дали ми донесеш Цезара? Да, шеф. Ти нямаш желание за комуникация. Аз нямам желание да готвиш тук вече. Ти е руца, кой ги пържи? Аз, шеф. Кой? Аз. Това тесто сготвено ли? Не, шеф. Една минута и са готови, шеф. Надявам се. Не, минута и половина. Става. Само ще друг път. Окей? Да, шеф. Кой е правил този дресинг? Аз, шеф. Спасател ли го извъртя? Да, шеф. Моля, има ли консенсия на дресинг? Трябва да се разреди, шеф. Изчезвай! Да. Руците звъдите само. Къде сте кой? Шеф, ще ходи ги пуснем в фурната да ги достанем по-бързо. Просто бързаме и сме двама само. Просто гледам да го направим по-бързо. Не сте двама. Се отсраме по някакъв начин. Не сте двама. Дани Спартак е сам. Защото си чао! Дани Спартак. Да, шеф. Слушай ме. Слушам. Изключваш печките. Затваряме синята кухня. И се преместваш в червената, къде трябва да довършим поне половината от масата в резервацията. Окей. Там са стековете, можем да ги издадем. Добре. Брюксела. А ти ли го прави? Не, не си го. Ще го прави. Дани. Пробай. Няма сол. Сега. Ей, Спартак. Да, шеф. Гичка ти поправя манджите в момента. Ей, сега. Гичка ти поправя манджите. Само е готово. Шеф, сол. Иване. Да, шеф. Продължаваш стремглаво да заораваш в бесилието и изтощението си. Мартине, вършиш нещата механично, без още да влагаш мисъл. Днес работеше на принципа да превърнем всяка мозъчна клетка в мускулно влакно. Мартин. Да, шеф. Ти си вторият номиниран. Какво беше казала нашия от апаратната? Нашия Иво, да, хвърляйки чън тук постоянно. Шефа избеснява и хвърля някакви. Днес няма да хвърля. Да хвърлиш, днес, днес не сте ме ядосали и ще съм добра. Днес няма да метеш шеф. Да, днес ще съм добре. Не знам, добрия шеф. Не знам, обаче да си гала да си променя режима на тренировки. Вече сутрин вместо да тренирам за ръце или за крака, ще тренирам за омлет. Не, това да си тренираш омлет. Обидно е с наготвача сега. Марти беше прав тук. Чакай сега, ние сме готвачи, толкова ще правя суха тренировка. Се прави тренировка на омлет преди това. Явно Светла е толкова, Светлана е толкова вече притеснена напрежение, че тя е много добър готвач. Не би трябвало това да я затруднява. Виждаме, че прави добри неща. Аз вчера гледах един омлет приготвен, даваха на... че някой не видях ръката, даваха. Омлета вече изсипана с места вътре и се бърка в тигана. Ма не можеш, то това е абсолютно. Още там го разкъсваш. И там го разкъсваш. Не, не, така се прави по принцип на закъсване. Аз ти говоря с говоря ти с шпатова. То се разлива. Движението леко отлепването на страните. Не говоря за това нещо. Буквално се... А те си го бъркат. Не беше баш бъркане, но сякаш го разкъсваха. Той не може, не може да стане пук. Ти трябва първо да го разбиеш, хубаво да стане пукав. А Гичка как си тръгна? Тя се ядоса и си тръгна. Аз да ти кажа честно, до някъде я оправдавам, защото тя, пак ви казвам, когато направи нещо хубаво, никой не го забелязва. Малко да сгреши, уау, умръзва и. Ема виж, шеф Витрангиов ни се скара изобщо. Той даже съвсем така нежно е хвана за ръката. Гиче, уау. Ако беше някой друг излязва така. Когато Светла отиде да я вика, ти отбора, нали, ще ни изхвърлят, и тя веднага скочи и се върна. Когато каза за отбора, тя не беше го приела така, че имаше някаква лична горчилка. Аз искам да си тръгна, нали? Не, не, въобще отбора ми беше не е върна отно. Когато поправи са, чак па толкова ти поправи мандите. Лявата поправка, виж! Поправя ти мандите. Трябваше да злъжи сълта като този турчина, е така. Не, не само турчина. Всичките големите големи само се слагат. Е, за него е запазена марка с стара като човка. Ами той този... Витрангиовчанина. Как се казваше моя добре. Да, но седно ден, но това малко за да жегне Дани Спартак. Виж, Гичка ти поправя, нали, топ кулинария Дани Спартак. А тя поправката беше също... Случите са, малко сол. Малко сол. Иван продължава да не влиза в контакт с никой, да не комуникира с никой. Той бастонясва все повече и повече става. Се превръща в един кулинарен бастун. Бастонясва. Да. Аз така го виждам, просто той се избастунва.
Някакси по някакъв начин седи като изтокан, интровертен. Аз си спомням, когато детенцето му влезе бебето на няколко дни. Да, това беше той, да, не мога да има такива хора, бе, хора. Защо да го съдим? Това е. Ето, виж, тук все повече се капсулира. Все повече се капсулира. И започва неадекватен да става. Транжира. Това не го видяха. Не го дадаха. Тук вчера игра с едно пиле го даваха от тук, оттам и накрая. Петлет. И накрая, да, нищо нямаше петлет. Те го бъдиха, че бърка пилето с петле с... Да. Ама и шефа му каза, не искаш да комуникираш. И аз не искам вече да комуникираш. То наистина в някакъв момент... Е. Без комуникация нищо не става. В някакъв момент тази... Абсолютно затворен просто в себе си вече. Да. Той може да си подара на едно павилион, че сам хот-дог да си прави, много да го прави прекрасно, но сам като да няма комуникация. Да. Да. Ми странно е това, но така, както ти казваш, има такива хора. Много има си такива интровертен. Хора, които... Лошото е, че все още е такъв етап в състезанието, в който не трябва да са такива индивидуалисти. Те още са отбори. Ще дойде този момент. Все още са отбори, да. Да. Явно не го разбират всички това, че са отбори. Сега ви предлагам да видите нещо интересно, свързано е с музика. Един музикален, различен прочит на създаването на българската държава. Ще ти е интересно и на всички вас. Айде. Как би изглеждала българската история под звуците на рок-музика? Драматично-музикалният спектакъл «Аспарух. Битката за Онгала» ще върне публиката в далечната 680-та година в местността Онгала, където се сблъскват армиите на прабългарите и византийците. Историята обаче ще бъде разказана чрез авторски рок-песни. Рока е много близо до племето на българите. Те са номади, облечени в кожи, непримирим и силен дух. Музиката е написана основно от Симеон Христов, който е басиста на група Епизод. Ние ще влезем в ролята на актьори. Ще се опитаме да влезем в личния живот на известните исторически личности. Константин Погонат, Аспарух. Другите образи са до някъде измислени. Те са съществували, естествено, не се знае почти нищо за тях. Какво ще види публиката, какво да очаква от това, което ще й представите? Най-вече много музика, много положителна емоция, разкриване на личностния образ на Аспарух. Защото ние го познаваме като владетел, знаем, че дал началото на българската държава, но преди всичко той е бил човек със своите вътрешни страсти. Ще се опитаме да е забавно за хората, защото ще гледат и концерт, ще гледат и театър. Премиерните дати на спектакъла са 4 май в София, 5 май във Варна и на 18 май в Сливен. По време на представленията ще бъде предприета и дарителска кампания, която ще цели да събере средства за изграждането на мемориален комплекс на Канко брат и синовете му. Ами стискаме палци да се съберат средства. Интересен и рок, така. Поглед такъв на историята. Да, исторически. Не, това хората, това могат, това има живота. Нека да се утре ще пием кафе с поредния изляза от Hell's Kitchen. Подгответе си въпросите, не знам към кого, но към всички, в които се съмнявате, че могат да са тук. И с Калин Сърменов ще пием кафето си. Чакайте утре в 9:30.